Как един млад варненски математик пребори конкуренция от 5 континента и какво да очакваме от сингапурско-азиатска училищна олимпиада, която ще се проведе тази събота във Варна, ще разберем от Калина Нушева, директор на Средно образователно училище Димчо Дебелянов и третокласникът Мартин Илиев, които са първите ни гости в утро в нашия град тази сутрин. Добро утро на двамата. Добро утро. Марти, как си след тази изключителна победа, която постигна на Олимпиадата, стана, така да се каже, и сензация? Притесняваш ли се вече от телевизионни изяви? Не, не се притеснявам. Вече свикна. Да. Добре, разбрахме, че си освен математик, си футболист. Да. Къде тренираш? В Черно море. Какви успехи имаш на футболното поле? И с отбора спечелихме 3 сребърни медала. Коя ти е по-голямата страст? Как ги съчетаваш? По-скоро математиката, после футбола. По-скоро математиката? Да. Добре, не много твои връзници смята така. Ти се явяваш на състезание по математика още от 7 годишен, нали да. Така? Най-голямото ти постижение е сребърен и бронзов медал от третия международен турнир Математика без граници, а да кажем, че в състезанието са участвали 2659 третокласници от 25 страни на 5 континента. Как се печели подобно състезание? Не е много лесно. Не е много лесно? Да. По-трудно ли е? Да. Кои ти бяха най-големите конкуренти? И не знам как да кажа, как не мога да разбера как точно най-големите конкуренти. Кои от други държави? Поне, кой остана след теб? И не знам, не знам класацията точно. Добре. Кажи само за повече за самото състезание. Кои бяха най-трудните задачи? Задачите по-трудните бяха със свободен отговор. Като че трябва да кажеш. А не с подточки. Можеш ли да си спомниш някои от задачите? Те е свободен отговор ли ти от вече? Първия кръг вече или от втория не мога. Те бяха отдавна те. Бяха есента и зимата. Есента и зимата. Да. А тия са свободен отговор? Помниш ли ги? Не. Добре. Ученици като Барти със сигурност ни дават надежда за бъдещето. Има ли подобни такива таланти в училището? Да, надеждата е основополагаща не само за работата в училище, но и изобщо в нашия живот. И ученици като Марти са гордост не само за училището ни, но и за Варна и изобщо за страната като цяло, защото немалко държави участват в това състезание, почти 15 за четвърта година. Марти не е проверил, но съответно има представители на Турция, Азербайджан, съседни нас, други държави. Тоест резултатът му е изключително голям. В училище има много деца като Марти, ученици, които имат своите постижения. От класа на Марти имаме момиче Александра, нали така? Марти, да. Която има изключително големи резултати в областта на спорта. Занимава се активно с художествена гимнастика, освен на резултатите, които постига там и в училище. Изключително амбициозно дете. Жулиен Николов от 10-ти клас, гимназиалния етап на нашето училище, спечели трета награда за фотография в конкурс, организиран от община Варна, градът през моя поглед. Изключителна фотография на известен варненски квартал. Полина Бодурова и Иван Димитров от 7-ми и от 8-ми клас постигнаха много високи резултати в областта на информационните технологии. Ние нямаме засилено изучаване на една или друга предметна област от културно-образователните такива в учебния план, но за сметка на това с изключителна активност учителите и плама се отдават на учениците. Последният изключително добър резултат, по мое осмотрение, имайки предвид и не до там добрата материална база, защото съм откровена, що се касае до това, което имаме като наличност в училище, с резултатите в областта на информационните технологии. Бяхме допуснати от Национална комисия до Национален кръг на Олимпиадата по информационните технологии в категория мултимедия с ученици от 6-ти клас Сияна и Грациела. Ние сме единствените представители на Варна, които ще участват в този национален кръг на 14-15. Мажоретният състав,
млади огнеборец са резултати, които сами по себе си говорят изключително много за работата, която се случва в училище. И Марти е само един, но и самодостатъчен с оглед на всички резултати, които има. Разбира се. А как се работи с тези талантливи деца? Успявахте ли да им доразвиете таланта? Разбира се, таланта, както знаете, е много малък процент. Труда, който трябва да влагаме, е много голям. Съотношението е казано 90% труд и много малко процент талант. И Марти го показва като цяло. Колегите влагат много големи усилия, имайки предвид и не до там сериозното статукво, което е на лице в нашата система образователна, защото ние отдаваме изключително голямо внимание и много голям процент времеви и човешки за справяне с ситуации, които да ги наречем са проблемни, ние на ученици, да работим с ученици, които имат отклонения в поведението, а трябва да е точно обратното. Да акцентираме на постиженията на ученици като Марти, да показваме доброто, което се случва, защото с добро към добро не е лесна задача, определено, защото трябва да се работи допълнително извън задължителните общообразователни часове, стандарти и така нататък. А това е нещо, което е и алтруистично. Колегите в училище го правят. Затова ли решихте така да дадете и популярност на Марти като едно талантливо дете? Разбира се. Аз съм убедена. Резултатите на Марти ще се мултиплицират както в училище, така и в град Варна и изобщо, надявам се, в цялата страна. Снощи отворих сайта на Регионалния инспекторат по образование и на първа страница излязаха всички лауреати, които са показали много добри резултати. Това са отлични резултати на различни олимпиади спрямо календара на Министерството. Това означава, че има много талантливи деца. Но ви казвам един конкретен факт. Популяризирахме резултата на Марти, защото смятам, че съм задължена като директор на една институция да показвам подобни много добри резултати. Веднага достигна информация, че друго наше детенце от втория клас, Биляна, ако не ме лъже паметта, има същите такива добри резултати. Тоест започнаха да се подават информации, които са много важни и показват работата, която се върши не само в училище, разбира се, но и усилията, които влагат родителите, защото без усилията на родителите няма как да се постигат такива резултати, защото всяка една допълнителна дейност се реализира в извън учебно време, а това означава, че трябва да имаме изключителната отдаденост на родителите. Да, Марти, ти между другото ходиш ли на уроци? Да, ходя в една школа по математика. Колко често ходиш? Всяка събота по 2 часа. А колко време отделяш на математиката като цяло? Час някъде на ден. А удоволствие ли е за теб да се занимаваш с математика? Леко ли решаваш задачите? По-интересни са ми задачите, които са логически. С логическо мислене? Да, по-интересно ми е тях да решавам. Играеш ли такива игри логически? Не толкова. Предпочиташ математиката. Отделяш ли много време на компютъра? Понякога, но предпочиташ математика и футбол? Да. Добре, кажи сега за олимпиадата, в която ще се включиш в събота, Сингапурско-азиатската училищна олимпиада. Там имаш ли амбиция медал пак да вземеш? Да, разбира се, имам амбиция. Ще бъде трудно обаче, да. Също така да кажем за тази олимпиада, няколко думи за нея. Тя е Сингапурско-азиатска училищна олимпиада. Първият кръг е тук в Варна, доколкото разбрах и от предварителния разговор. В Сингапур е следващия кръг. Нали така? Да. Добре. Вие можете ли да ни кажете малко повече за самата олимпиада? Да, олимпиадата се ще се реализира за трета поредна година в България, доколкото и дано да не ме лъже паметта, за първа година в град Варна от конкретна организация, която има правата за да реализира
тази много интересна олимпиада, защото миналата година по статистическите данни, които бяха изведени, са участвали над 30 100 деца от 15 държави, като от България представителите са били 274. Нямам представа дали сред 6-те финалисти е имало и варненско дете. Надявам се тази година да има с участието на Марти и други ученици, както от нашето, така и от други варненски училища, защото с различния специфичен формат на всяко едно състезание, в което децата имат възможност да участват, носи много добро позитивно развитие, влияе върху тях, защото те се справят в различни ситуации, а това ги прави много-много в бъдеще справящи се с критични, защото ние като хора може да изпаднаме в различни ситуации. Критични ситуации, да няма такива, но е възможно, а когато имаме време, точен формат, ние трябва да се съберем максимално, за да се справим с изискванията на база на знанията и уменията, които реално сме ги превърнали в компетенции, защото Марти сме да твърда има компетенции в областта на математиката и те са натрупани в времето, както от майката на Марти, така и от класния ръководител госпожа Нейчева. Знам, че за да може да има тези постижения Марти, освен допълнителната работа, която има извън училище, има и много допълнителна работа в самото училище с госпожа Нейчева. Те работят в много, много сериозен екип и връзката е много силна между тях. Оставаш ли след часовете да работиш? Да. Понеделник и сряда. Всяка понеделник. Всеки понеделник и сряда оставяш. И сега се подготвяш. Между другото ти каза, че и за още един турнир, една олимпиада се подготвяш тази събота. Да, за състезанието Малкият принц. И няма ли деца ти много? Две олимпиади на едно? Не, да е толкова трудно. Няма да е толкова трудно. Ами добре, какви всъщност извънкласни форми на обучение осъществявате в училище? Средно общообразователно училище Димчо Дебелянов е и средищно училище. Това означава, че ние реализираме целодневно обучение. Целодневното обучение на децата от 1 до 6 клас предпоставя скъсяване на възможността за извънкласни форми, защото те са обхванати в рамките почти на 8 часа от деня. На усилията, както моите, така и на екипа, с който работя, са насочени в това да се развиват спортните възможности на децата и доброволчеството, защото смятам, че спорта, много позитивното отношение към инициативи, които носят благотворителен характер, както и знанията, които придобиват в училище, ще създадат една личност, която е отворена към света с гражданска позиция и съответно с здрав и бодър дух, защото това е основополагащо. В училище се реализират с външни треньори занимания по футбол, айкидо и волейбол. Имаме много силни позиции, свързани с дейността на мажоретния състав и духови оркестър. Това са много, много популярни представителни формации на училището. Почти няма изява, организирана от община Варна, в която да не участват. Последното подобно представяне ще бъде на деня на предизвикателството 17-ти. Ние ще откриеме с мажоретния състав този форум. Не само тези дейности, но и предоставянето на възможностите за участие в различни конкурси, според мен, са основополагащи за развитието на децата и показване на техните възможности. Защото в рамките на още образователната подготовка, на задължително избирателната подготовка и защо на подготовката в училище, няма как с интензивността и промените, които се случват, ние да покажем най-доброто от децата. Затова всеки един от нас трябва да обръща внимание на учениковата личност и усилията на колегите са насочени именно в тази посока. Да се открие таланта на тези деца. А как работите с родителите? Знаем, последно време
много неприятни случаи имаше, но вие как работите с родителите на тези талантливи деца? Не само на тези талантливи деца, защото, както казах в началото на нашия разговор, за съжаление, лично мое мнение, разбира се, и не е задължително за всички работещи в системата на образование, че ние обръщаме изключително много голямо внимание на проблемните ситуации, на ученици, които имат отклонение от нормално приетото, по една или друга, може и обективна причина. Затова много важно е да има диалогичността, откритостта и казването в прав текст на проблема какъвто и да е той, ако има такъв. И родителя, ако има съответната позиция, която трябва да има, не трябва да е отпорната точка и винаги да е в противовес на това, което се казва от мен като директор, от това, което се казва от колегите като класни, като учители, като помощни директори, защото няма как да имаме справяне с ситуацията. Конкретен пример. Марти като резултати, максимално популярни вече, факт, който не би трябвало по никакъв начин да притеснява, който и да е да сме горди с това, че популяризираме подобни резултати. Ако нямахме максималната и пълна подкрепа на родителите, изключително интелигентни млади хора, знаещи какво може да постигне тяхното дете, но с подкрепата на и училището. И по този начин трябва да се работи. Затова казах, че с добро към доброто не трябва да се акцентира на негативния момент, защото винаги може да се случи нещо негативно. Но това не трябва да се превръща в новина. Да. Новината е резултата на Марти. Да, което е най-важното. Марти, успех ти пожелавам сега в събота. Благодаря. Дано пак да има повод да дойдеш тук и да добавиш още една грамота към всичките тези. Със сигурност ще има и, нали, само Черно море. Нали, така. Добре, благодаря ви за гостуването и на двамата. Отново ще се срещаме, разбира се, ако има повод.